Айде! Пускайте! Айде! Айде! Бюджетите да продължават! За банкомат! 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 Давай! Давай! Тикай! Братлин! Добре дошъл, приятелю! Кичека продължава специално за шефа на Гърция, за неговото цяло семейство! Айде, Гошо! Чак, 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 чак! Яша, яша, яша! И сега първият музикален поздрав звучи специално за Гошо Гърка. 100 000 евро ни го бъркат. Като казва, че 100 000 евро не са били никакви пари за него, не го бъркали. Режи ги здрав. Ако обича цялото семейство да остане да играе. Ако обича, чучека звучи за цялото семейство на Гошо, на кръстника. Това режи ги здрав. Две думи. На човек, който трябва аз да благодаря, това е госпожата с червената рока. За това мое състояние, което до сега аз получих, това е всичко благодарение на нея. И този поздрав искам да е само за нея получи. И така следващият музикален поздрав звучи специално За банкоматчето! за шефката на банкоматите! Дето разбира на пътя баки всички банкомати! Дето разбива няма банкомат, който да й се опре, специално за шефката, за министърката на финансите. Специално за Финдикото! И специално за Финдикото и музикалният поздрав е специално от кръстника, специално за вас. И за двете му кралици! За двете му принцеси и за двете му кралици, оригинално. Ето не могат да бъдат сравнени с нищо на Айде!
и соло барабани. И продължаваме специално изпратими ленче 100 000 евро за върти колана оригинално от соло. Изпратими ленче 100 000 евро. От точно специално кръстника. Килеп. Изпрати ми рече 100 000 евро да си купи коша нова голяма S-класа. Айде Гошо, Гошо, айде Гошо Заралея, айде Гошо Барбария, Анди давай пиела, баре да чоре. Yaşa yaşa yaşa, haydi başa başa. Yaşa yaşa yaşa, haydi başa başa. Haydi zurarime, haydi haydi barbarime, haydi haydi haydi. Haydi zurarime. Ay bakayım, hadi gülfiya. И така още един музикален поздрав от кръстника, от Гошо. Иска да поздрави специално кръстника Марти. С ключика милионерчи за милионери хора, милионерски песни. Специално от кръстника. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай. Милионери, че не се подигравай, ти давай.